Така е гледката. Покрив. Тук си има някакво помещение. Тераска. Има ток вода. Тук пак гледката. Нещата. Тук се влизаш. Стаите са здрави. Не е живял в тях. Ето ги стаите. Втория етаж, едно малко ремонти и си човека. Ето и тук стаите са здрави. За маска им трябва малко. Къщата е за ремонт, но като цяло не е някакъв тежък ремонт, здрав покрив, здрави основи. Има някакви пукнатини, но няма как. Ето. Тук. Двора е додолу. Има дървета, може би трябва да се покастят. Има солятна кухня. Тук вътре е банята. Тук има и пещ. Принцип. И надолу има 700 квадрата двор. Тук долу също има две стаи. Ето е първата. Ето е втората. Като цяло са здрави. Няма влага, няма течове. Две ремонти са супер. Ето това е къщичката. Цялата. Тук отдолу също има едно помещение. Има си цял сайвант. Той е здрав, може да стане за навес. Тук отдолу стаички, външна туалетна. Може да се видят, че градите са здрави. Вътре също има сайванчи. Няма и гараж. Може доста да се подреди. И най-хубавото е, че има гледка, тук може да се направи някаква веранда. Спокойно е селото. Само за 4 хора. Сега тук са пораснали дърветата. Даже лозето е пораснало. Това е грозди. Там надолу също има още постройки. А като цяло има си рекичка. Река Янтра. Реката е, ето е там. Ето тук долу. Янтрата е на 300-400 метра. Там нататък ти е селото, има рибарници.
Супер величка. Тук правите магистралата. Магистралата ще бъде ето тук. Е така. Даже там е разкопано. Ето може да видите багерите. Къде вървят. Ето там. Разкопано. Там също горе е разкопано вече. Точно тук ще бъде магистралата. Ето. Тук комшията. И ето я къщичката. Едно леко ремонтче. Леко ремонтче, може би освежаване. Сайванта също може да се направи на стаички или на навес, понеже е здрав. По-надолу, около 700-800 квадрата, може да се направи градинка. Може да се направи също и басейнче. Ето пак има грозде. Има се печка, тук отдолу е банята. Тук отдолу реално е банята. Тук също може да се направи някаква мазичка склад. Удобно е или да се разшири къщата, или да се направи някаква стая за спане. Всъщност не знам дали е толкова широко. Ето тук стената. Има си ограда. Здраво си е. Отзади са комшиите. Най-хубавата е рекичката, наблизо може да се ходи за риба. До нова 10 км. И така. Представете ли се, че пак ви ги показах. Това е за сега. Чао!